Здравейте хора, аз съм Gaming БГ и днес ще правим влоговица. И Прото БГ! Аз съм Прото БГ, муквайте ме! О, да, гледайте какво открихме в мина. Каква мина бе, гъс? Чай малко. Гледайте я. Вкусира ли? Кажете, че е хубаво в коментарите на клипа. Исках да ви кажа! Най-красивото нещо. Днеска, гледайте как ще играя Sister Location. А мен ме гледайте как играя Майнкрафт, иначе ще ви ударя такова. Турнира го знаете в третата влоговица, това май трае шестата. Sister Location е от най-любимите ми игри, защото съм я превъртал. Ние ще ви ударим. Добре, моля ви ударете лайк, натиснете. Не слушайте да без бега, той само говори дръж, просто ако искате шиковете палче надолу или палче нагоре. И пишете коментар дали ви е харесал клипа. Хареса този влог. И ни дайте гледане и ни... Спри! Да без бега, спри се! Окей, дупе, малко дай лайк. Спри се, бе, човек!